доброто на всички майнички, байнички, кайнички. Така, часа е 6.51. Сега се събудих неделя, смисля малко ще ходя да гласувам. Малко има време. Там 10 часа. Отивам да гласувам и после ще гледам финала. И тъй като живея в Германия и намерих леки Октоберфест, Red Tiger, отново съм в казино Базамба, 400 паунда баланс, почваме на 2 паунда и ще видим какво става. Не съм играл тази игра, прочетох, че има само някакви безплатни врътки, ама какво е, що е, не знам. Липса ми е Октоберфеста. Някой от вас, ако е ходил на Октоберфест, може да ми напише в коментарите. Да, наистина е ужасно скъпо, но пък тръпката е яка. И така, добре. Айде, ако има нещо, ще се включа. Това е играта. Почвам от 2 паунда. Ако стане нещо интересно, се включвам. Ще ви удрям паузите. Само и само да не стават много дълги клипове. Шанс за бонус. А той остава. Така. Айде, дай да. Айде, докато съм на живо, да. Няма. Добре, значи, тук е някакви купи. 3x половина. Добре. Виждате, бонус баланс 0,00 паунда, тъй като да взем бонус. Вече знаете, това би трябвало да е епизод 47, но не съм сигурен, пак ще погледна. Снощи исках да играя, но бях адски изморен. И не съм играл. Какво прави тази бира? Явно има и други бонуси. Добре, дано да даде някакъв бонус, ще видим за какво става въпрос. Айде до след малко. Така, малечки, дадем тук някакви две бири. Какво прави, не знам. Вау! Това правило ли? Вау! Това прави добро. Биткоин, биткоин. Вау, това много яка игра. Между другото, базовата много само плащаш. Си все... Вече е слаба игра, но дано по-често ги виждам тези две бири, иначе падат се на първа. На първа и на последна е дал още никъде. Вече ако беше дал на последната още една бира и правите схеми с тази бира и сега дати. Дай докато съм на живо. Дай нещо докато съм на живо, да. Айде, дай, можеш. Айде. Виждате ли, толкова много кари и 2 евро. Дай 2 паунда. Дано видим безплатно. Едното бонус ще го отдяхме. Харесваме тази грама. Малко слабо плаща. Ама за сметка на това, ако държи така да дава често такива работи, явно там е потенциал. Вече ми звучи до максимум 5000 екс печалба. Което не е лошо. 5000 екс, ако сега ми ги изсере, това означава, че са 10 000 паунда. Добре, я останам, ако има нещо интересно, ще го включи чай само. Още път да въртнем. Айде, добре, няма. Така, малички, реших малко да дигна на 4 паунда. Държи иначе, смисъл такъв. 30-30 паунда бях. Искам да я пробвам там, защото нещо не ми дава шансове за бонуси на 2 паунда. Те вече дали малко бонусче. Искам да видя и другото, но тъй като играта плаща слабо, мисля, че потенциал е на високо ниво. Да даде една, две, три печалби максимално една след друга и да дигне баланса и това е. Има много такива игри. Примерно като на три риловата Тай 5 на Гамомат, който е гледал на този епизод. Там просто трябва да дигнеш нивото и това е, иначе не става филм.
нямаше как да се избият 2000 и колко евро там, 3000 евро и колко бяха. Айде, дай сега да пусна жил. Не четеш. Айде, дай. Хубаво е, ако има нещо, ще включа. Удръмва пак на пауза. Нямам памет в телефона, така че ще ви ги правя по-късно видеото. Така, 50 на 100 намаление по БДЖ ми направи. Бутна на под 200 паунда и дигнах чушто на 6 паунда, до 100 паунда ще я мъча така. Трябва да ми още и ни бири и нещо такова, ако ми направи някакъв екран. Предния път 30 текст и пак горе-долу да ме дигне начален баланс. Или защо не да ми дадете безплатни врътки вече. Айде бира, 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 бира. Че направо сърцето ми спира. Няма бира. Ако пък не, са мини 400 паунда задно салото. Ама, ама, може и да даде. А може и не. Тези сините штампи. Штампа, как се казва. Е, това е най-силният символ. За втори път ми дава по две. Лого, лого, това е такова. Това е на Мюнхен, на Мюнхен, такова, на Мюнхен печатък, как го кажа. Лого, лого, лого на български. Извинявам се, чак пак бъркам думите. Аре, дай вече. Теден, теден, теден. Само един шанс ми дава за бонус. В смисъл два такива. Не да въртиш за трети. Айде сега, докато съм на живо, дай. Дай. Явно е трудна игра за бонус. Алло, можеш ли? Айде, дай. На живо съм. Можеш ли го там? И Дери, Тайгър, тази сутрин на проса. Кожо Дери. Хубаво пъци, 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 пъци. Окей, бутаме на две, на два паунда. Да не обвържа нещо и това е последните пъти. Искам поне бонуса да бъде. И ако ми е дъл бонус, направо ги дигам. Не знам на това, на 10 паунда, иначе няма избиране. Този риск е бъдно, за да мога да ми върне парите. Ама явно тази игра е доста трудна за бонус. Точно 50 паунда се е оставям за след малко. Да много хвана бонус, да го види си. И да го както и бирите. Ама, толкова са много слабички. Това път са Кенеф работа, Кенеф 8X. Не очаквам тук да дадеш нещо по-сериозно, да. Но не и 8X. Явно трябва да топ символа. Пълен екран е. Ето е. Пълен екран е такова. 5000X. Друго лото не виждам, освен ако в бонус, примерно няма ножите. В фейспиновите. Не ги давам и не видам. Вижте на 2 паунда, на 2 паунда пак почнах да натискам, ама вижте. Един единствен шанс за бонус ме е дал. Все по едно, все по едно. Дай едно, то съм нежелан на гир. Все ме е дал, за какво и не са. Окей, правя така. 10 върстки на 4 паунда и това ще е видеото. Аз бях Борис Ослот, който не се е абонирал, знае как става, дай, и щеш. Абонирайте се, споделяйте социалните мрежи, видеята, покажете какъв болен комърджия съм. Нека станем 1000 абоната и да започнем с бонусчета, награди за вас. Всичко, що изкарам от YouTube е за вас и само за вас и само за вас. Да ви сериозно. Такива 50-60 евро направо ще купувам нещо.
подаръци. И ще ми ги пръщам България. Дай да на 4 паунда съм. Лигло. Не ми щеш. Така. Да. Ето, седна братка и кой откъде е. Айде, чао-чао.